Генетиката на косат семанс при житни култури доказа потенциала си на опитни парцели. По време на жътва в землището на село Царичино се получиха резултати над 1000 кг от декар. Прибираме опитното поле на фирма Косат. В момента сме към края на 5-я сорт. После ще видим резултатите. Има сорт, който се откроява с изключителни добиви. Така че ще сравним и с последните и ще продължим да женим остатъка от полето, което е масов посев. 4 сорта пшеница бяха заложени на опитното поле. Те се отличават с високи хлебопекарни качества. Използват се за производство на круасани във Франция и Италия. Сорт Сориал вече се е наложил в северо-източна България и се използва за всички видове хлебни изделия. Ето какви са резултатите от жътвата. Софруто, което е нашия най-ранен сорт пшеница, даде едни 1083 кг, което е нещо невероятно. Да, това е парцелка, това е на по-малко декари, но просто се вижда в неговия потенциал какъв е. След него се представи Собела, който е една идея по-късен от Софруто. Той даде 1003 кг и накрая не е последен, но на 900 и малко килограма даде Сориала, който е нашето най-късно предложение. Опитните парцели са изведени от земеделския производител Атанас Жечев. Той има опит с пшеничните сортове на косат семанс. През миналата година е имал на производствени полета сорт Сориал. Аз съм много доволен от Сориала. Добивите са близки до 800 кг, но тук в момента на опита ми направи впечатление един нов сорт на косат, който и вие видяхте. 1086 кг показа отчетен добив. Вероятно ще заложа и на него за поне тая година в по-умерени площи за проба. Изборът на точния сорт за конкретното поле е от особено голямо значение. Именно това е целта на опитните парцели. Тази година беше доста интересна. Не само на това поле, но много други. Ние наблюдаваме, че ранните пшеници, които са нашите сортове ранни пшеници, дават наистина един много добър добив. И това се показа и днеска при жътвата на опитното ни поле. Тук в региона на Добрич мога да кажа, че много добре се представя Сориал. Но също така имаме както виждате, имаме много добри резултати от Собела и от Софруто. Надолу, където слизаме към Варна, примерно там късните сортове забелязваме, че дават една идея по-ниски резултати. Просто трябва да се наблюдава, трябва да се види, да се избере подходящия сорт. Ако не е тази година, нека да се пробва до година с друг сорт.